Няколко месеца след като бяха поставени, червените кофчета за кучешки отпадъци в Русе продължава да не се радват на почти никакъв интерес от страна на притежателите на домашни любимци. Вместо по предназначение, те се ползват като най-обикновени кофчета за буклук. Въпреки че ги има навсякъде по градинките и тревните площи, дори около блоковете, мълцина са тези, които изхвърлят твърдите отпадъци от обмяната на веществата на своите кучета. Бихте ли ги ползвали? Абсолютно да. А ползвате ли? Ползваме ги, да. Ползвате ги. Да. Ето. Носите си на Иванова турбина? Не, вестник съм. Носите си вестник? Вестник, събирам ги и ги хвърлям в... Вие сте един примерен гражданин? Еми, може би. Да носи, знаете ли да други дали го ползват да в този квартал? Ами, виждал съм хора да спазват, макар че, както виждате, не е много чисто. В момента кофчетата все още не са окомплектовани с найлонови турбички за отпадъците. Когато това стане, местата за разходки на кучетата ще се обозначат и всички нарушители ще бъдат глобявани.